Здравейте, аз съм Даниел Нанков, на 18 години, занимавам се с плуване и тренирам в плувен спортен клуб Черно море. На каква възраст започна да тренираш плуване? Всичко започна преди 14 години. Бях на 4 години и майка ми и баща ми заведаха на съвсем обикновен басейн да поплувам, но там усетих, че водата е моето любимо място и там развих моята страст плуването. Когато бях на 10 години, исках да тренирам лека атлетика, но преди това имах още предишни успехи в плуването и затова избрах да продължа с плуването, но и за сега не съжалявам заради това. Първото нещо, което научих е, че няма да бъде трудно, че ще бъде трудно да се науча да плувам, но разбрах, че това е моят спорт, че имам талант и че имам потенциал да се развивам. Любимият ми стил е крол. Аз в принцип съм спринтьор. Моите стилове са 50 и 100 крол, основните стилове. Защото това най-много ми се отдава крола и с моя треньор така го обсъдихме, че най-добре е да плувам този стил. А какви качества трябва да притежаваш, за да бъдеш на ниво в твоя стил? Като физически качества, трябва да си висок, да имаш добра структура и за психически качества трябва да си мотивиран, дисциплиниран, да вярваш в твоите успехи и в целите също. И това е да. Кой е първият ти треньор в плуването и на кого дължиш твоите успехи в професионален план? Първият треньор е Борислав Георгиев. На него съм дължа голяма част от моите успехи. Но сега ми е треньор Никола Петров. С него се съчетаваме много добре. И мисля, че нещата ще се случат много добре за бъдеще. Научи ме дисциплинираност, да вярваме в целите, в себе си и да бъдем мотивирани винаги. Имаш много постижения в спорта плуване, но кое от тях би отличил? Може би най-доброто ми постижение на 100 крол 50,44, което го изплувах април месец на националния шампионат в София. С това време завивах топ 10 в европейската ранглиста за 18 годишни. Най-много искам на 100 крол, защото все пак това ми е основната дисциплина. Винаги съм мечтал да постигна световни величини, да била на върха. И това ми е мечтата. Също и моето семейство игра голяма част от моя живот и ме подкрепя винаги, мотивира ме, когато нямам много стимул за тренировки. Те винаги ми подкрепят, че не трябва да се отказва, имам голям талант, имам хубаво бъдеще за развитие и жаждата за нови цели, за постигането на нови цели. За сега сме съсредоточени към елементите на плуването, т.е. подводни, стартове, обръщания и това най-много работим в момента. Как успяваш да съчетаваш плуването, тренировките в спорта плуване с ученето? Много трудно, но с помощта на директора на математическа гимназия. Той проявява разбиране, помага ни
и чрез много дисциплина. Трябва да си планираш много добре деня, да имаш точен и ясен график от сутринта до вечерта. И така, първо се събуждам в 7 часа, закусвам и отивам на тренировки в 8. Загрявам и първо винаги преди да влезем в тренировката в басейна. Тренираме до 10 часа, после отиваме в фитнеса, тренираме до 12, обядвам, после отивам на училище до 4 и после пак на басейна. Загряваме, плуваме, разтягаме после до 6 часа и така и до 7 часа и почивен ден в последния. В спорта, в това състояние, което сме сама, трябва да имаш много големи лишения. Трябва да се лишаваш от всякакви удоволствия и така хората успяват. Заради това успяват. А има ли български пловец, на когото искаш да приличаш? Ами, не, искам да съм си само аз и да си имам собствена индивидуалност. Ако не беше пловец и не се беше развил живота ти така, че да тренираш плуване, какъв щеше да бъдеш в момента? Може би щях да си уча нормален човек в нормално дете, да се уча в моята гимназия, математическа гимназия Доктор Петър Берон. И може би щях да се занимавам с лека атлетика, защото това е другата моя страст. И можеше да се развия също там доста, защото... След като завършиш гимназията, живота ти как ще продължи от тук нататък? Предполагам, отново ще бъде свързан с плуването, но и с ученето. Да, в момента сме се съсредоточили към кандидатстваме в американски колежи. И според мен там ще се развия доста добре с плуване, защото там са най-добрите школи за плуване. Какво искаш да постигнеш още в плуването и всъщност за какво мечтаеш? За краткосрочен план мечтая за да постигна 47,5 на малък басейн на 100 крол. За дългосрочен план мечтая 2024 Париж да се състезавам на много високо ниво.